وجد فاسكول سينيتا. Локомотив София обаче показва чага на своите съотборници в дефанзивен план. Сега центриране към Макриев, а той скача високо към централния защитник Милан Йованович. И те задържат в средата на терена. Подаването е към Ларсен Туре, който отново е минал в дясно. Тръгва да играе един на един Туре. Вече е затворен, ще търси центриране. Получи се рикошет. Последен с топката играл точно Ларсен Туре. А да си продължа мисълта за Маркиньос. Хареса му на Маркиньос да има свобода на действие. Зад него играят Том и Махамат. Двама страшно работоспособни футболисти, които отнемат топките и ги подават в последствие. От това повторение се вижда, че Гаел предпочете да задържи Матюки топката в пределите на терена, след което да центри. Не бъде чувства тази позиция. Yeah.
сега Балтаров пас напред, малко там. Пас към Маркино не сработи. От 17.30 пряко по TV7 супер дербито на този 17-ти кръг между ЦСК, вратата на Локомотив София, но не пожела за трети път да влезне в мрежата. Пасея. Добре картира тук Пасея. Удар на Пасея.